За днеска имах... Аз снимам, не? Той е най-спонтанният клип, който сигурно съм правил. Щото днеска трябваше да правя някакъв напълно различен клип. Сутринта реших да правя пък друг клип. Сега решавам да правя трети. Но този клип... Не знам, човек. В смисъл, странно е. Сидя си вкъщи и си хапвам. И случайно с моят добър секвартирант Николай, който гледа някакви полугори косплеерки. Не е вярно. Да, не е вярно, бе. Той е Микки Маус, нали? Да. Видяхме клип, който се казва Former FBI agent explain how to read body language. Tradecraft weird. Да, наистина е weird. Що те е bullshit. Why? Не, това е. The weird. А, да, wire. Добре. И си викам, той е интересен клип. So, езика на тялото ти, принципно, е нещо интересно. Аз обичам такива глупости. Винаги се мисля, когато си говоря с някой непознат, да знам по-добре какво си мисля. Не само по това как задържи тялото. Което е супер, само че този клип не ми помага с това. И сега ще го ревюнем, набързо. Ревюнем. Защо говоря толкова грешно? Ревюнем. Ревю. Ще направя ревю. Не ревю. Не ревювам нищо. Ревювам само колко съм нископосен и глупав. Мистер Дядкамен, тук, говори, нали, първо за стереотипите. За нещата, които си мислим, че са верни за езика на тялото, като, например, какво значи от скръстените ръце, или гледането нагоре, или някакви такви неща. Което да е до тук добре, да, и аз си мисля, че са стереотипи и не са верни, но после той решава да сподели с нас уменията си, неговите знания. Тогава става интересно. Първото нещо, за което говоря, как той е разкрил, че някакъв човек не е американец, а работи за хора от когато, източна Европа. Сценарият е такъв, те са го снимали, той е излязъл от магазин за цветя, на него изведнъж пръв се качи в колата. Тук е една лампа, лампа в главата и си казал, спрете, спри клипа сега, защото аз се разбрах, че той... Разгри ги мизерия да... Той не е американец. Представете си, че тая бутилка от ябълков сок е букет с цветя. Американците държили цветята така, а хората в Европа ги държели така, с цветето надолу. Не, не, като американци с цветето нагоре, като европейците с цветето надолу. And I said, stop the film right there. Just as he came out of the shop, he took the flowers, and most Americans tend to hold the flowers by the stalk so that the flowers are up. This individual took them and grabbed the stalk and then held the flowers so that they were facing down. And I said, that's how they carry flowers in Eastern Europe. Мале, мистерията е разкрита. Ще кажеш, че всъщност начинът, по който държим цветята, няма абсолютно нищо общо с това как ни е по-удобно и какъв е вида. На букета, примерно. От това, къде си роден, брат? Да, смисъл, аз ако нося букет от 200 рози, обаче ние съм от Европа. Държа надолу. В смисъл, те ще ги държа надолу, брат. Защото съм от Европа, ама пък бях от Америка, от Съединените американски щати. Веднага ги обръщам. Нали? И той е супер глупо. Той не значи нищо. Такова специфично държание проявява на базата много пъти на това, което съм видял наскоро. Ако съм гледал някакъв филм и човека държи цветята надолу вместо нагоре или нагоре вместо надолу и се случи примерно след два дена, аз да имам цветя в себе, да нося цветя. Напълно възможно е аз да се сетя за този филм и да ги обърна по начин, в който човека в филма ги държал. Просто да пробвам. Да видя, няма да ми пръгнем по-долно тъй. So as I sat there with him, I said, would you like to know how we know? And he had this look on his face, and I said, it was the flowers. And then he confessed. Той е друг много важен момент. Значи човека е... Той помни сякаш. Той да, нещо. Ти представяш ли си? Ти до сега никога не си знаел. Аз никога не съм се замислял всъщност как държат цветята. Освен ако
нещо специфично не се е случило и аз се трябвал нарочно да ги държа по някакъв начин и да съм го мислял. И някакъв дете разпът ти кажа, брат, цветята, брат, ти... О, да, и ти получаваш някакъв флашбек на втората световна, тъй майн да ти прави назад, е? Ца връщаш точно в деня и сещаш как, нали как, такова си платил цветята, как си дал банкнота от 10 лева и те си ти върнали 4,70, как панделката на цветята е била отрязана леко на криво, брат, ти веднага се сещаш, и как другото, да, надолу, и веднага конфесваш, нали, като ти кажат някакъв факт за тебе, и ти веднага се предаваш. Никъв, брат. Знаеш как разбрах? Не. Фана вафлата с два пръста. Не стои. А, да, аз съм от Източна Америка. Европа. А, че не, да. Тук започва да обяснява неща, които седи в хората, когато ги разпитва. Което, както той каза преди малко, защото ни той вече го гледахме, които няма нищо общо с държанието на човек, когато той е някъде на рандом. Когато ти си обвинен в нещо и седно сеш някой и ти знаеш, че той е там на там лява да те разпитва, нормално да се държиш... Дори когато не си виновен. Да, дори когато не си виновен, нормално да се държиш различно, отколкото пръвно да видиш някакъв рандом човек, който знаеш на улицата да си говорят. The first thing I look at is I look at the hair. Does it look healthy? Does it look well groomed? Аз по косата мога да разбера само дали си мизерник. Нещо друго. Видете с глупости. Не, бе, хората, които не се грижат за себе си, за своето тяло и здраве, имат много по-голям шанс да са лоши хора, принципно. Аз днеска, принципно в техническия пиках, не си измих ръцете и след това ударих на баба. Да. Ритне е, да. Ритне е на пешмата. Ритне е, да. Защото не се грижи за себе си, защото не грижи за себе си. The forehead is very interesting because a lot of times we reveal stress. A lot of the things that we have gone through life are often etched in the forehead. Чилото. Ти не знам какво кажеш. Да, покажеш емоция с чилото. Не като се очуиш, ще направиш. Като не разбираш, ние ще направиш те. Да, ма не трябва всякакъв експерт, че да го разбереш, той. Да, особено ако ти кажат какво си правил, иди си кога. Да. И ти идея си нямаш какво си правил, и ти какво ще направиш? Аз правих еди си какво, еди си що? Брат, аз дай да знам какво съм направил преди два месеца, какво ме питаш в момента? Ще направиш какво? Ще направиш те да се замисли. И ще замислите в новите... Ооо! Присава виновен! Мисли оправдание в момента! Идея си няма какво... Идея си няма какво да каже, да го замазчи. I look at the eyes to see if they're red or not enough sleep. Учите, брат. Да, брат, с нощи не са наспал играл си до два на компа. Вече, брат, си мъсен престъпник. Да. Той ни казва, нали, че ако си ги правил тези неща, си престъпник. Обаче, да, ма, нещата... Да, не едно, да. Обаче, проблема е, че причината за тези неща, брат, може буквално някой ти бъхнал в код предъщата. Може... А, неща да стане. Ема, що някой ти е бъхнал в който си лош човек и се сбил с някой. Most often, when we don't like something, we do that bunny nose of I don't like. В смисъл, аз имам приятели, които имат такъв стих, които правят. Ако знаеш, че иска да съм обидал, мели. Аз правят три нещо, като имам супол, брат. Имам супол и като искам да си бъхна в носа, тъй да ровя до мозъка, правят три просто. Някакъв такъв движение. Не е нужно всичко да става с някаква ултра голяма причина. Брат, по-честно се повежда, сигурно да са ми! Да, справо се завърши обувките. А! Сигурно са били развързани, брат ме! We don't really know what our lips look like. And we tend to compress them. When something bothers us, when something really bothers us, we tend to suck them in. Три! Три беля! Кажи ми нещо, което не ми харесва. Отдаво, тук остана ми става някаква черна дупа и по-дупа. Дупка и почвам да се съквам на вътре сам. Сърване лайс. Да. Крим. The mandibula and look at the cheeks. We may do something like this. We'll rub our tongue against the inside of the cheek.
But when we try to hide it, then it tells me that this person is trying to do some perception management. And if they are, I want to know why. So как криш? Си мислех точно преди малко, защото ядох. Имах една и правих така. Ама ако човека, буквално преди да дошъл Ел Дюнер, има толкова много причини. Може, аз правя тъй, ако ме боли зъб, правя тъй, ако съм си прехапал бузата, правя тъй, ако ми останала храна, как преди малко, правя тъй по много причини. Не е нужно да съм убил някой. Между другото, не знам, че стигам тук слово напред. И знам, че го е да нитпикваме на неща. И да, че някои неща са верни. Обаче, тук се опитва да го представят като нещо, което ти можеш да вериш, но да излезеш на улицата и да гледаш човек, и да си казваш някакви неща. Но да, той... човека изобщо няма ска... А той защо? Да, той точно му гледа. Ние те. Той е човек, е работил на разпити. Се е занимавал с наблюдение на хора, които няма нищо общо с нормалното ежедневие. I'm looking at the shoulders. You ask somebody a question and they don't know, both shoulders shoot up very quickly. And then... Да, той... Да, ти ако го знаеш. Аз той съм се засичал. Аз никога не съм мислил ако го направя това. Второ, всякът се върша назад, не сещам до един път да съм направил тъй. Правя тъй, само ако устата ми е пълна с нещо, съм се натъпкал и някак да кажеш, това, защото да... Не знам, брат. Да. Брат, не знам. Не знам, брат. Питат в университета, задават някакъв въпрос и ти не знаеш и ставаш, почваш. Не знам, професоре! Професоре, аз къде да знам? Човек го е за още такви неща, няма да ни пиквам пък съвсем всичко, защото става досадно, предполагам. Обаче последното нещо, на което ще направим леко ревю, е когато те всъщност, той, наблюдава хора, докато те се запознаят и си говорят за първ път. Нали, което е много далече от естествена среда. Като затвориш някой в стая, като му кажеш, сега ти ще дойде тук един човек, виж се говори ти, един друг човек, който е работил в това, в тайните служби, там в ФБ, ще ме наблюдава. Ти 100% ще си нормално, брат. Няма да си мисли за нещо. Let me ask you this. Let's back up a little bit. Is this comfortable for you? Yes. Yeah. It's a little bit more comfortable. But it's not for you, is it? All right. Thank you. All right. So, keep talking. What we've done here is we've talked about the importance of space and comfort. They don't realize is how much further apart they are now standing. And it's because we have brought this subject up to make them comfortable about saying, hey, it's okay to be comfortable at your perfect distance. And so now we see when they rock away from each other and they create this space. То няма да се види на камера, обаче никой не говори, заклинал се никой не говори по този начин. Говорите с някой, ти правиш така. Коста, братне? Не знам, Батме. Не, човек. Крича с Коста, как бе университета. Добре, бе, Батме. If you notice, their feet tend to move around more. There's a dynamic going on here. Кой прете? И, значи, викаш сесията добре мина, а? Викам много добре, Батме! Добре, семестър, Батме! За кого се подигаваме на човека? Има 22 милиона гледания! Странно как 575 хиляди също са ухаресали, може би са подобрили по тези неща, не знам. Може да е. И са хората си, сега вече съм супер woke, знам във всяка една ситуация как да се справим хората, вече ги чета като отворена книга! Не, пак казвам, тези неща сигурно са верни, но не и за ежедневния живот. Не работите нещата. So one of the things that you first notice is that when a table is called, this is the first time many of them see each other. This is a great opportunity to be looking for behaviors indicative of discomfort. We're going to see the individual shifting in his chair. We're going to see one individual reaching over and grabbing his shoulder. The woman in this case, her shoulders are rather high. This is a great opportunity, even before the game starts, to collect poker intelligence. Да, значи, ето ви логични обяснения за всички неща.
Единия се дръпна, за да може момичето да мине и после си оправи с това, че съм удобно на него. Човека най-вероятно просто го изсърбява раното и си почеса раното. На момичето явно просто, ай е позата, брат! Е, едва ли, стоете!